Специално за Соло Рабани! Специално за бирджанага от село Беломорци, област Търговище. За човека, който прави месечен оборот от 1 милион долара и 500 хиляди евро месечен оборот, говорим. Специално преславски чек за бирджанага от Беломорци продължаваме. Човека вика, ще платя, няма нужда, братчето ми. Лъва е достатъчен, един лъв няма проблеми. Айде специално Беломорци! 6, 6, 6, 6 и 6, 6, хоу!